Все повече хора ремонтират старите си ръчни часовници. Връща ли се интереса към ръчните часовници? И ми връща се, да. Има хора, които държат на механичния. Механичният часовник не може да работи съвършено точен. Кварца си е точен, но има хора, викат, не искам кварц, искам механичен да е. От по-стари. От по-старите. Но въпреки това, ти му обясняваш човек, че кварцовия си е по-точен от механичния, че му върши, ако иска точно време, той не иска механичен. И много хора ли така си възстановяват стари часовници? И ми възстановяват, да. Възстановяват. Някои ги приемат повече като бижу, но има и такива, които използват циферблата за основен ориентир във времето. Разказва майстор Божидар Тодоров. Някои хора като сантимент. От сантиментални. Примерно подарък, бил на баща му, на дядо му. Има хора, които като вещ го имат. Примерно сега има китайски часовници много и има хора с по 20 часовник. Ефтини. И според туалет си сменят и часовник. Но има хора, които си носят скъпи часовници и един часовник и друг не признава. Божидар е от хората, които са наследили занаята. Дядо му го е запалил по часовниците. И ми даваше часовници негови, да му ги ремонтирам. Но за да имам интерес към занаята, като му направя часовника и ми заплащаше за направения му часовник. Професионално Божидар ремонтира часовници от 7 години. Всяка седмица на бюрото му идват десетки стари вещи, които той връща към живот.